Давай, ти си шефа. Дами и господа, кретена от градината. Хайде сега, какво ще правиш с извиките от твоя клас? Ще им пееш? Нима си толкова тъп. Да, толкова си тъп. Добре, моля ти се, разкажи ми какво ще правиш с извиките от твоя клас. I am a man who walks, and when I'm walking on a cross. Не ме стой, ще правя такова ефекти. Не ме стой на място, бе, не се върти. Life means to change. Sometimes feel a little strange. Little actions when it's dark. Fear of the dark. Wow! Fear of the dark. Oh! I have a constant feel of something always there. Добре, стига ни толкова пеене за сега. Малко интервю. Fear of the dark. Ако не спрете ритъм тук всичките, знаеш ли колко ще боли? Престани, бе! Потроши скапаната донека! Добре, а сега, какво ще прави с избитите от твоя клас? Ще ги чукам. Путката и в газа. Ама ти не си ли малък за това? Не! Ама си я, значи си много глупав. Така ли? Не! Аз съм много умя! IQ-то ми е 100 и 50 000! Уау! А какво друго ще прави с тях? Ще ги карам да ми лапат хуя! Ама си няма си путка. Да пак аз имам хуй! Те гледам си много тъпа путка. Сега искаш ли? Оня е там да те бия, а? No! Той иска? Какво ще кажеш на това? I am the player! Какво ще му кажеш? След малко ще го биеш. И сега, какво друго иначе искаш да правиш с тях? Искаш да се ожени за тях? Не, обаче искам едната и двете даже да ми правят турски чеки. Оу! А на теб колко ти е голяма оная работа? Оная ми работа е голема 13 сантиметра. 13? Да. Вау! Публиката е въодушевена! Тя не може да повярва! Мейл съм я клиника! С линика, с пергел? Седми клас, Или с обикновена? Ами найде да разбира. А бе, твоите години. 13. Добре, кажи на камерата, аз съм туп. Абе, не дорасля. Аз съм умен! А какъв искаш да станеш като пораснеш? Хирург от кръвте с режи. И от тебе И на нали? най-вече! Втория ми живот да бъде една рок-звезда! Благодаря ти, чао!